Здравейте, уважаеми зрители, на вас радиослушатели. Започва днешното издание на темите. Около приемането на бюджета за 2020 година, изненадващо, а пък може би не чак толкова изненадващо, се появи въпросът за партийните субсидии. Пак така изненадващо, те бяха коригирани от 1 лев, както бяха свалени преди време, на 8 лева за получен глас на парламентарен вод. Това е едната от темите, които ще коментираме днес в предаването, а другата е проектът, внесен от правителството, за създаване на нова институция, независим прокурор, който да има правомощията да разследва главния прокурор. Гости в студиото са политолозите Георги Кираков и Иво Инджов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте. Господин Инджов, как мина тази корекция на партийните субсидии от 1 лев на 8 лева според вас? Някак си странно за широката публика, но според мен в резултат на предварителна договорка, най-малкото на предварителни сондажи, на фона на общо желание на партиите да коригират революционната стъпка на ГЕРБ от преди известно време, когато партийната субсидия беше свита от 11 на 1 лев на глас. Видяхме, че на практика всички партии под една или друга форма играят в един отбор и искат да бъдат финансирани от държавата, което няма нищо лошо. Въпросът е, че това стана някакси тихо мълком, остана впечатлението за сговор, без да има ясни критерии от тук насетне как ще се изразходват тези пари. Освен това и за какво, тепърва се очертава някаква такава дискусия. Освен това възниква въпросът, защо пък точно 8 лева? Аз точно това искам да питам. Защо не 5 или 6? Да, защо не 5, 6, 3, 4, 20? Нали? Той самия премиер го каза, защо никой не е направил някакъв разчет, нали, да се каже защо 8 лева. Господин Киряков, вашето мнение какво е? Разчети партиите си правят и включително 11 лева и преди това 12 лева на глас не бяха достатъчни за развиване на партийна дейност, специфичната партийна дейност. Защото там говорим за заплати на сериозен административен апарат, първо. Говорим за сериозни разходи, свързани с пътувания на активисти или на политици, без значение. Говорим за сериозни разходи, особено по време на кампания, които трябва да се генерират по някакъв начин от партиите до тази кампания. Но не е това въпроса в случая. Въпросът е, че има много сериозна съпротива изобщо да се дават партийни субсидии на партиите. Тоест много, включително и разумни хора, казват, че трябва да е 0 лева субсидията и партиите да се финансират изцяло от бизнеса. Но нека бъдем в такава хипотеза, конкурентна среда сред партиите за привличане на инвестиции, така да се каже, от бизнеса. В една многопартийна система това е невъзможно, защото бизнеса все пак цели нещо. Цели ефективност и максимизация по някакъв начин. И цели придобиване на влияние за вземане на определени политически решения, свързани с този бизнес. Но този бизнес, ако си прави сметката добре, ще даде на големите, на партиите с перспектива да разпределят власт. Няма да даде на малките. И това означава, че ти обричаш в една многопартийна система, каквато е българската, всички малки партии на политическа смърт. Сега, или поне, ако дойде време, примерно, някакво революционно такова и някоя партия успее да се качи на гребена на вълната, нали... Бизнесът ще е заобича. Бизнесът ще е заобича, разбира се, но това е много рядко срещано. Добре, господин, И друго нещо важно. Ето сега задават въпроси на новосформиращата се партия на Слави Трифонов. И сценаристите партийци отговарят. Ами ние, нашия лидер е богат, Слави Трифонов е богат, той ще финансира партията. Това означава, че ти обричаш тази партия на едно лично управление, първо. И второ, обричаш тази партия буквално на това решенията винаги и в политиката, и ако влезе във властта, да се взимат от този лидер, защото той финансира. България е ясно. Който плаща, той поръчва музиката. В случая с Слави Трифонов ще е същото. Ето ви примери защо бизнеса не трябва изцяло да бъде поставен като основен финансиращ фактор на партиите. Аз това го разбирам, но да кажем, финансирането не идва от само от държавата, може да има дарение под една или друга форма. Даренията са по същия начин. Дарението от къде ще лично считам, че бизнесът въобще няма работа в финансирането на партиите, особено в една страна и в една като България и в среда, каквато е българската, където бизнесът с право е
подозиран, че пълни черни партийни каси, а пък и с поведението си депутати и политици оправдават тези подозрения. Значи аз съм съгласен, че бизнесът трябва да се пипа много внимателно в материята бизнес партийно финансиране. Лично аз считам, че бизнесът в България не трябва да финансира партиите. Считам, че държавата трябва да финансира партиите, но трябва да има много ясен регламент за какво точно отиват парите, които държавата дава, защото в крайна сметка това са пари от нашите данъци. Тоест ние веднъж финансираме различни видове дейности, а допълнително финансираме и партиите чрез държавните субсидии. Между другото, данъци взети и от негласуващите. Именно, да. Сега, вижте, господин Киряков беше много прав. Трябва да има пари за сериозен партиен апарат, трябва да има пари за предизборни кампании, трябва да има пари за агитация и популяризиране на партийните програми. Но, вижте сега какво се получава. ГЕРБ има и някакви излишъци. Не само от, ГЕРБ, и други партии имаше. Да, ще дам пример, от държавните субсидии и дарява на за църкви и манастири. Няма лошо, но тук възниква въпроса, а какво да правят българите мюсюлмани? Защо никой не дарява за джамиите? Да, а и при същата дейност е това на партиите. БСП издържа телевизия, което също с много ниска гледаемост, между другото, което също е скандално. НДСВ, вече в периода на своя политически заник, доколкото си спомням, от предишната си субсидия имаше много пари на влог, натрупани чрез лихва. А това, това би трябвало да скандализира хората и да ускори дебата. Какви да са рамките на държавната субсидия и каква е ползата, какъв е смисъл? Това може много лесно да се промени. Неизразходваните суми се връщат обратно в държавния бюджет, както се прави и с всички останали държавни субсидии. Другото е банките да не приемат целево. Целево, да, това казвам, да. Банките да не приемат партийни пари, като носещи и с възможност да носят лихва. Тоест ти да не можеш в частна банка да държиш пари на влог, и все пак да партиите трябва да си вложат някъде парите, няма да си ги държат вкъщи. В БНБ ще ги държат, няма да ги държат вкъщи, разбира се. Добре, явно, че тук ще да подкрепят българското. Да. Ще продължи този дебат, още повече, че той според мен трябваше да се води около промяна на закона за политическите партии, не около държавния бюджет, но както и да е, ще видим какво ще се случи по-натам. Да видим към тази тема, която действително в момента е водеща. Правителството събра на извънредно заседание и прие промени в законодателството, които все още не са ясни дали противоречат на конституцията или не. Въвежда се една нова институция на независим прокурор, който да разследва при определени условия главния прокурор. Как вие се отнасяте към тази идея, господин Киряков? Първо, не бива да бъде внасяне такава сериозна промяна, толкова бързо, пожарно буквално. Оказан е някакъв натиск от някъде, Венецианска комисия ли ще, Европейска комисия ли ще, без значение. Каква е цената обаче за този натиск първо и защо се бърза с едни промени, които все още не са обсъдени обществено, да го кажем, или с среди юридически, примерно, които биха могли да дадат по-полезни съвети на правителството в случая. Очевидно е, че има някаква форма на размяна между Европейската комисия, бившата на Юнкер, и правителството на Бойко Борисов. Отпадане на мониторинга срещу такъв тип промяна. За мен това е едно от най-логичните обяснения за това бързане. Тоест, казали са ясно, с встъпването в функции на новата Европейска комисия, вие трябва да стартирате процедура по тази промяна. Без да се обсъди наистина публично точно какви функции ще изпълнява този независим прокурор. Без да е ясно в какви параметри ще бъде разследването. Тоест, за какво точно ще бъде разследван главният прокурор. И това си оговорихме преди ефир. Дали ще е за криминално престъпление или уговно престъпление. Дали ще е за превишаване на правата на главния прокурор. Дали ще е за неизпълнение на служебни задължения. Това трябва също да стане ясно. Тези въпроси първо не се поставят и второ не се търси отговор на тях. А трябва да се търси. Доколко господин Джов, той ще е независим, след като ще бъде избиран с 2/3 мнозинство от прокурорската колегия във Висшия съдебен съвет. При сегашният законопроект, който предстои да се обсъжда в парламента, той няма как да бъде независим. Защо смятате така? Защото се избира от 2/3 от прокурорската колегия.
а в тази прокурорска колегия водеща е думата на главният прокурор. Прокурорите, които работят, които са в тази колегия, след като им изтече мандата във Висшия съдебен съвет, отново се връщат в прокуратурата, а знаем, че според българската конституция главният прокурор упражнява надзор над дейността на абсолютно всички прокурори. Междувременно, впрочем, този член от конституцията е обект на ясна критика в анализите на Венецианската комисия и на Съветът на Европа. Така че добре е, че започва дебат, макар и в последният момент за фигурата на независимият прокурор, който да разследва главният прокурор, но трябва да се намери решение, което да не противоречи на българската конституция от една страна, защото в момента, ако той почне да бъде приет закон, според който той контролира главния прокурор, това пък ще е нарушение на конституцията заради този член, който споменах. От друга страна, трябва да се създадат достатъчно законови и политически механизми за независимостта на разследванията на този прокурор, защото сега има основателни подозрения, че той ще бъде зависим от главния прокурор, независимо коя личност оглавява тази институция. И на трето място, нещо, за което все пак малко се говори, трябва да има и механизъм за контрол на самият независим прокурор. Не става ясно този законопроект как би се случило това, но със сигурност има някакъв външен натиск, може би има някаква размяна. Освен това, което каза колегата Киряков, аз бих добавил и бих обърнал внимание на посещението на премиера Борисов в Съединените щати. Около това посещение дойде новината, че в Американското посолство ще бъде назначен съветник, който да отговаря да следи върховенството на закона, правосъдието и медийната свобода в България. Очевидно под влиянието на външни фактори се бърза в случая с независимият прокурор, както и с някои стъпки на изпълнителната власт в медийната сфера. Господин Киряков, как се вписва това предложение на правителството с предложението на президента за дебат за промяна на основния закон, именно в частта за прокуратурата? Очевидно върват паралелно заради битките между институционалните битки и между личностните битки между президента и министър-председателя. И нямат, може би, допирни точки и че дневния ред на президента е различен от дневния ред на Министерски съвет и на министър-председател. Което е нормално. Да, т.е. няма да има общ дебат за промени в Конституцията първо, или ако има такъв дебат, то ще има общо взето два дебата и няма да се стигне до общо решение между институционално. Така че и естествено, имайки предвид това, че най-вероятно под външен натиск стават тези пожарни промени. Това е в разрез с така, желанието на президента така, по-бавно и по-протяжно да се потърси консенсус по този важен въпрос. Той не е само естествено за фигурата на главния прокурор, той е за общи промени в Конституцията, свързани и с институцията на Велико народно събрание и с отпадането на тази институция, и други промени в Конституцията, които са належащи и са се натрупали във времето и не са решени като проблем. Доколко, господин Джов, отношенията между президент и министър-председател, които в момента наблюдаваме, че са в, може би, най-ниската си точка, ще повлияят върху политическия процес за бъдеще? Има опасение, че конфликтите между двете институции и междуличностните конфликти, визирам Борисов и Радев, вредят на политическия процес. Аз застъпвам малко по-различна гледна точка. Когато има обмен на мнения, противоположни позиции, когато има сблъсък, пък било то и малко така остър, с ритане по кокълчетата, проблемите много повече изкристализират на повърхността и започва да се търси
тяхното решение. Ние не сме някакво стерилно общество. Нека да видим какви предизборни кампании се правят по света. Това, което става в момента в Великобритания, че те там Корбин и Джонсън се обвиняват едва ли не, че единият е Хитлер и Сталин. Не те самите, но техните привърженици. Толкова рязко, толкова остро, с такава агресивна рекламна кампания с много пристрастни вестници. Така че аз не виждам нищо лошо в това. Въпросът е кой е по-принципен в този спор и дали в крайна сметка обществото ще припознае някакво работещо решение в следствие на този сблъсък. Да припомним също така, че по-малко от година преди изборите в Зад океана пък искат отзоваването на президента. Така или иначе, навсякъде се наблюдават такива остри сблъсъци. Благодаря ви за този разговор. Ще следим тези две теми и за напред в предаването, защото те ще бъдат едни от водещите между политическите сили и през следващата 2020 година. Благодаря на нашите гости Георги Киряков и Войнджов за участието им в тази първа част на темите.